понякога дори, щом останем сами под звездите. Ах, тогас не мълчи, говори, говори, той, което не казват очите. Говори, говори, има думи добри, малки думи със сила голяма. Говори, говори, за мечтани дори, тези думи ги чакаме двама. Говори, говори. Благодаря много. За мен беше чест. Благодаря. Не мога да си представиш каква огромна мечта ме